Здравейте от нашото видео. Кратко или малко. Ще кажа една тайна на YouTube и на Facebook, но по-късно. Че докато днеска си ядах чипс под блока, дойдеха въпчета, които знаеха, че имаше храна, но знаеха дали да дам храна. И аз си дадах чипс да ядат и нахраних абсолютно всички въпчета, даже дадах да пия водата, не пиха вода. Но пишете в коментарите дали постъпих правилно, ако постъпих правилно, просто пишете в коментарите дали съм постъпил неправилно или правилно. Защото ще някой се намери, че съм постъпил правилно и трябва да ядат чипс, но те са гладни и каквото имате, трябва да дадете. И когато има навънка някой, който евентуално умира в жажда, трябва да му дадете вода, така че абонирайте за канала и чао!